Той вика, натоварен. Да предположим, че имаме една папка в компютъра си или в телефона, която е 120 мегабайта и папката е човек.got. Тоест човек, направен по образа на Бога, и вътре има всякакви файлове и те се отварят, защото имат накрая това .got и ние може да ги отваряме и да ги разглеждаме. Обаче, ако някой ти влезе в папката и направи вътре под папки или скрити папки 6000 бройки по 1 кабайт и те са също unknown name или човек.dot, т.е. демоничен образ на човека, какво се получава? Получава се, че като се туриш курсора на мишката на тая папка, вместо да е 120 мегабайта, както си оригинално, 6000 кабайта са 6 мегабайта. И знаеш, се оказва, че папката е натварена отгоре с 6 мегабайта. Той вика, е натоварен човек. Натоварен. Натоварен човек е израз, който говори, че човека е обладан от демонична сила. Натоварен. Просто има проблеми, има свръх тежест, психологически изглежда по друг начин и така нататък. И тези 6000 файла по 1 КБ не може да ги четем, защото не са .got, а са .dot. Dot. Демонична представа. Там имаш файлове, заместващи файлове, прекопирани файлове, които се намират в главната папка човек.got и са сменени неща, някъде са оригинални нещата, някъде са леко сменени, после оказва, че как са били оригинални, преди 2 часа е направена една смяна, нещичко изтрито, нещичко е такова. Тоест, преформиране на личността или разделяне на личността на много фрагменти, секции, те наречената шизофрения, много файлове в една папка, много личности в един човек. Разбирате ли какво се опитвам да ви кажа? И като искаме това да го изчистим, трябва да се помолим на Бога, че Святия Дух, както във формата на антивирус, да мине да ги изследва всички тези папки, които не са .god. Може има и папки човек.plut, то е човек.flash, човек.flash, човек.soul, soul, душа, и т.н. да ги изследва и да ги изтри. Интересно, че ние тези работи няма как да ги четем, няма как да ги видим. За нас те са скрити. Това е в съзнанието, в подсъзнанието, на време на бито. И когато искаш да ги изтриеш, пиши, те все още се ползват. Те все още се ползват. Да, именно, те все още се ползват. Надявам се, че това беше нагледна илюстрация на всички, които разберете от компютри, как работят демоничните тагове в животите ни, как са скрити, не може да ги четем, как така, правят огледален образ на нас, копират личността ни, няколко личности, не може да разбереш какво точно мислиш, не мислиш, отгоре мислиш добре със съзнанието, отдолу в подсъзнанието и в безсъзнанието вари всякаква сгана.